Минаваме малко по-напред във времето, ще прескочим някоя друга седмица, за да можем все пак да видим финала. Какво е един сериал без своя голям финал? Така че няма да ви оставя без да видим края на приключението. Сега съм вече официално в 9-ти месец, 36-та гестационна седмица и реално може едно раждане да тръгне всеки момент. Лекаря каза, че този път очаква да не стигнем до термин и много се надявам да е така, защото вече, ако трябва да бъда честна, просто ми писна да бъда бременна. Тежи ми, искам да раждам и да си гушкам бебето и да си влизам във форма вече. И като казвам тежи ми, качила съм общо 16 кг до сега. Но за разлика от миналия път, когато бях като бобър, имах ръце, дупе, крака и какво ли не. И когато си свалих халката още в 5-ти месец, сега все още нямам този проблем. Нося размер М и нямам никакви оплаквания относно, нали, качила съм някоя друга килце излишно, но като цяло си обяснявам килограмите с самото бебе, плацента, матка, околоплодни води, повишен обем на кръвта и така нататък. Не толкова мазнинки, които не, че ги няма, но ще се направим, че всичко е наред. Така. Бебето е 2 кг и 800 грама на този етап. Сърчицето му е като часовник. Бие си много добре. Записахме тонове съответно. И какво направихме с нашия моя лекар? Подписах си всички документи. Той ми ги даде предварително. Изчетох всичко, запознах се с цялата информация, подписах документите и му ги върнах. Сега в неговия кабинет има една папка с цялата нужна информация, когато отида да раждам, всичко да е готово, а не да тръгне раждането, да почнат едни контракции и ти да отидеш и да ти бумнат едни документи, които те първа трябва да четеш. Така че, дами, ако ви предстои раждане с влизането в 9-я месец, подпишете си документите, да ми е мирна главата. И така, какво има в тези документи, освен всички съгласия за възможни манипулации и така нататък? Има кръвна картина, кръвна група от лабораторията на болницата. Това е важен документ и те искат да си от тяхната лаборатория. Влагалищен секрет, спин, хив, сифилис, тези, да, болестите, протромбиново време, общо взето най-нужните неща, които трябват на лекарите в актуалност. Какво се притеснявам и какво не се притеснявам? Ами, не се притеснявам, колкото и да е чудно на някои хора, не се притеснявам от самото раждане. Вече съм раждала, знам, че го мога, знам, че ние жените сме направени да раждаме, така че ще се справя и този път. Единствено се надявам да се случи по-бързо. На раждането ще си взема Влади, мъжа ми, дулата ми, две акушерки, като техния екип се е разраснал, ще видим кои две ще ми се паднат на смяна. И моя лекар, ако се е върнал от почивка, защото има един период, в който ще ходи на почивка. И какво още? Да, от раждането не се притеснявам, стига да започне от само себе си. Била съм там, много е сложно, но ще го направя пак. По-скоро притеснението е заместено от вълнение. Но къде са ми притесненията? Притесненията са ми дали и как ще напаснем режимите на Ая и бебето. Като тук си мисля, че по-скоро Ая ще буди бебето, а не бебето ще буди Ая, защото Ая спи през нощта като пън. Но Ая, когато си ляга, е доста шумна и освен четенето на приказки, има много други мрънканици, нека така да го наречем.
има си човек какво да каже и си го казва. Та, така, това ме притеснява. Иначе всичко друго е наред. В девети месец съм, готова съм да раждам и предстои да видим кога ще се случи това.